Пазарът на етеричните масла продължи да нараства през 2021 година, но влезе в труд на 2022 година, белязан от войната в Украина и рязкото увеличение на производствените цени. Високата потребителска инфлация, близо 10% на годишна база в развития свят, вече дава отражение в намаляване на реалните доходи на домакинствата. Въпрос на време е тази динамика да даде отражение и върху потреблението в Европа и САЩ. Данните показват, че износът на етерични масла от България се ускори значително през 2020 и 2021 година, като надмина 700 тона в края на периода. Около 11% от това количество е реекспорт, което означава, че маслата с происход България на международния пазар са достигнали 621 тона. На нишовите масла, включително розовото масло, се падат 77 тона от продажбите. Пазарът на розово масло започна да се възстановява, търсенето се активизира, а изкупните цени на маслото нараснаха с 60 до 70%. Вътрешния пазар вече се освободи от голяма част от преходния остатък от предишни кампании. Ниските добиви на цвят от единица площ може да доведат до недостатъчно предлагане. Повишената изкупна цена на розовия цвят през 2022 година даде възможност на стопаните да генерират печалба от единица площ, но извънредни помощи от сектора от 2020 година насам дават противоречиви сигнали на производителите и забавят оздравителните процеси в сектора. Свиването на насъжденията с маслодайна роза от 2019 година насам е след 2-9%. Растящите разходи за отглеждане, торове, препарати, горива, както и ниските изкупни цени на розовия цвят през кампании 2020 и 2021, демотивираха много производители. В резултат много насъждения са занемарени. Площите с в България намаляват 16% на годишна база през 2022 година. Изкореняването на насъждения с най-вече в северо-источна България продължи и през есента на 2022 година. Пазарните стимули мотивират поедарите стопанства да увеличават площите с зърно и маслодайни култури. Растящата инфлация в глобален мащаб вероятно ще доведе до свиване на търсенето на някои масла, ориентирани към ароматерапия и козметика. По всяка вероятност процеса на излизане на производители от сектора на етерично маслените култури ще продължи и през 2023 година, докато площите се стабилизират на здравословни нива.